Е така, лекичко, лекичко. Лекичко, лекичко е така. Се раздвижвам болното рамо, защото съм на физиотерапия един вид днеска. Самоназначих си след операцията една лека физиотерапийка. Да се организирам по тази страхотна ряка. И много мазно плъзга, много мазно. Фил, фил. Фил, фил. Не можете да видите сега. Много мазно. Да. Това е. Ай, със здраве. Ето, драги... Туристен. Ахтунг. Драги Фейсбук зрители. YouTube зрители. Ето това се оказа краят. Караме по Караагач и стигнахме края. Даже това се води друга река. И тук е така сме. И хванах тук един. На то ще го изръся днеска 100 лева за разходка с професионален водач. Всичко. Ей тук. Щях да ви кажа каква спокойствие и каква тишина, ама отзади викат някакви селяни. Не ги знам какви са. И как са озовали тук. О, Стамен, това не е края. Можем там да таковаме. Ето те тук е така, може да се мине. И там потонуи дърво и ще стане. Да пробваме. Давай. Как бе? Този псува според мен кравите. Това е Роберто Рико. Страхотен дизайн. Леко перце. Ай, чао, направо там.